Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Милкан Милканов ни връща към края на сезон 2022 година във Формула 1 и възможността Мерцедес да завършат на второ място, което би било по-изгодно за техния отбор, второто място или това да останат трети, но с повече време за изследване в аеродинамичния тунел и повече CFD изследвания. Аз мисля, че за Мерцедес след развитието на 2022 година, наистина по-добрата възможност беше да останат трети. Защото при тях парите никога не са били проблем, за да формират бюджета си примерно по-големия приход от това, че са по-напред в шампионата на конструкторите от ФОМ, въобще не може да бъде цел. За тях беше много по-важно да развият колата си до степен, която да им позволи през 2023 година наистина да стартират много по-силно и да бъдат конкурентно способни, особено от един етап на годината, защото окей, Red Bull вероятно с натрупаната преднина от тази година, Ferrari с горчивите уроци, които взеха, също ще бъдат така в една по-добра позиция от Мерцедес, които загубиха, както каза Тото Волф, 8-10 месеца в решаване на проблема с подскачането, в така намирането на верния път в изграждането на автомобила. И за това, за тях, работата по-дълго време в аеротунела, малко по-големия брой изследвания в компютърната симулационна среда са по-важни. И си мисля, че окей, темпото им в Абу Даби, да речем, не беше достатъчно добро, което не направиха умишлено, просто те видяха, че всъщност окей, развиват се добре, щатите Мексико, Бразилия реално имаха най-силния автомобил, обаче виждат, че още има върху какво да работят за 23-та година, така че за тях това бе полезно състезание. И според мен третото място е много по-добрата опция. Аз мисля, че конкретно дори в списанието написахме последния брой на списанието ни в електронен вид, точния брой изследвания, които могат да правят водещите отбори, особено при наказанието, което получи Red Bull заради превишаването на бюджетния лимит от миналата година. Така че за Мерцедес наистина това, че завършиха трети, е по-добрата опция, тъй като те още не са 100% сигурни наистина във всички реакции на автомобила при нанасянето на различните корекции. Може би вече сега тази зима трябва да изчистят напълно концепцията, да започнат от много по-високо ниво следващия сезон и реално да бъдат в голямата битка за титлата. И от тази гледна точка затварям въпроса наистина с отговора, че третото място беше по-добрата версия. Благодаря за него, ще бъдем отново заедно скоро.